От днес учениците от 8 до 12 клас минават на онлайн обучение. В домашни условия дистанционно ще учат около 260 000 гимназисти. Същото се отнася и за студентите в цялата страна. Далите положителен тест за COVID-19 са общо 525 ученици, а карантинираните са близо 14 000. При преподавателите негативната статистика е 522 заразени с коронавирус, а 400 са карантинирани. На този етап малките ученици от 1 до 7 клас остават в класните стаи. Същото се отнася и за детските градини. Преустановяват се груповите извънкласни дейности и занимания, както и присъствените занятия в езикови и образователни центрове, занимални и други.